днес ще играем само един матч, защото... Два матча са много. 23 минути поне. Накрая може да отворим някой пак. Пишете долу в коментарите каква още игра да играме. Да. Пишете. Имаше един път, когато аз контратакувах. Тъмън точно ме добия. Тръгна да бия. Биех надолу. И то нашата игра тъпа умрела. Не го зачете сега. Шут. И така направо. И така. То нашето вика, не, шут, не може. Ето трябваше. Не бе да шут. Както винаги ще загубя всеки път загубя. Пробвах се сам да опитам един път да спечеля. Да, ето ви гол! Винаги гол! Ето ви гол. Вижте. Много съм. Нищо съм бил на 50-то място. Аз съм от OG-тата на тази игра. От OG-тата. Помних също, когато бяхме максимум 150 оврал. Но когато не... Тогава дори само да буташ човека и жълт картон. Имаше някои неща, които дори не са жълт картон, ама с фалове. Но тук вече не може един път да вкараш, да направите фал. Ето тук нова фала. Имаше един път, когато натиснах топката на човека, взех я и то съдята ми даде червен картон. Хубаво ли ти е да те махна от играта? Ето вижте! Вижте, видяхте ли? Самите очи! Нищо не го му направих. Рамо в рамо. Така беше. Така. Хвати засада! Засада точно така. Видяхте засада. Сега на мен ще ми бъгва. Имаше една атака, където килям МВП му стрелям, той стреля, ама не оцелва вратата на празна, аз съм пред вратата. И там си. Едно е там. Да знам, много голямо. Ето. Тук и той прави така. Трябваше да има засада, но
също има моменти, когато аз си карам на линията и то уж излиза. Малко една част, едно малко пръстче да бъде вътре в линията. В реалния живот. Това не излиза. Защото такива са правилата на играта. До тук. И кой измисли тази игра, не знам. Има шанс да бия. Не, тия стратегии още работят. Че повечето стратегии мои са изключени неща. Едната да направиш само изключи. Всичко изключи. Всичко. Един взех от аудитата на тази игра, където имаше карти 130. Обрат. Даже за на ножица трела трябваше да бъде. Обрат беше 150 максимум. Това можеше да се вкара, всичко можеше. Но сега... И да, побъркана игра. Има кой да споря. Айде бе, изключи. Не, заради това любимата ми игра е FIFA, само че на PlayStation и то 22-23. Не, но най-добре. Та няма такива грешки от играта. Тук има такива. Името вижте. Какви грешки има. Outway. Outway има не грешка. И трета минута, 3-1. Добре да кажа, че накрая може да има пак да отваря. Може да кажем, че се довижда. Не правя всичко от себе си. Да, винаги, ето. И сега сме не направим това. Ох, боже, интернето. Ето че. Тук левко му цялото. Е малкото. Да, ето какво ни дава. И вижте ми отбора. Това и чака. Сто 121. Няма. Но не, но пак, че няма ли да има къде да отворя?
Чакаме. Нинджа. Не знам, защо се нарича така. Според мен по-хубаво ще да бъде нинджа. Сега ще гледам една рекламка. За това ще ви спирам. Така. Ето ни пък. И точно това, което ви. Три, две. Добре. Франция. РБ. Барселона. 114 секунди. Готов съм. Нагрет съм. Гледате новия ми отбор. И тук ще се разделяме, вижте колко малко ми. Тук ще се разделяме, пишете вдолу в коментарите какъв клип още искате. Тук се разделяме. Само е така. Ще видя едно нещо. И до нови срещи. До мен. Чао!